Здравейте, мои милички, сладички потребители на YouTube. Аз съм Юстис и тук съм в един сървър, който така е наречен MagmaCraft. Някои от вас може да го знаят. И това е моята къща. Това тук са ми съседите. Красимир. И там под земята не можете да видите дупката. Живей Деволдо, ако го знаете. Той качва клипчета там на разни игри, обаче не го знам как се пише в YouTube. Един мой приятел от училище. И за първ път снимам в този сервер. Иначе отдавна си играя в него. И не знам още взето какво ще правим. Това там горе е нашата барачка за наблюдение. Тя е на върха на планината. Но взето в този епизод смятам да ви разведа в къщата, да видите какво е много. Ето това са ми кравичките. Моите сладички крави. А това е тук е моята мина. Да. Тук преди играх с един мой приятел в тази къща. Той я протекна. Обаче нещо му се бъгна профила в сървъра и не може да играе. Затова сега аз съм. Само тук. Общо взето в този епизод не знам дали ще ви е интересен. Няма да правя нищо. Просто е така ми дойде да съм. На едно да трепим монстър. Да, за друго не се сещам. Здрасти, май френд. Ако ми дадеш ли? Факъс. Ух. Тук Красимир беше убил най-любимото същество на всички времена. Тук почива прасето Стоян. Паражолите му все още са жилави под земята. Направо ми са плачката сетя. Добре сте вече. Така. Куда правим? Куда правим? Ясно, не знам. Както виждам, няма монстри. Обаче трябва да протекна виждава. Трябва да пазя всичко. Добре, има монстри. Ууу, диаманти ни. Гими. Ако ми даде газ. О, даде ми. Такова. Жилетка. Аз съм най-добрия. Никой не може да ме убие. Никой. Ям си ябълки. Не. Да. Ако се чудите защо не съм снимал толкова много време, то това е
защото сега обикновено когато снимам видеотата съм при баба си, защото моя комп в къщи е много бръцан, никакви игри не му тръгват. И скоро време май ще ме купуват нов. И затова аз само петък, събота и неделя ходя при баба си. При моята бабенка. И затова ги снимам доста рядко епизодите. Да. Не смятам още да приключвам, въпреки че няма какво да правя. Просто ми дойде да снимам. Дали ще скоча, дали ще скоча? Ооо, хиро. I'm a hero. Брайан. Тук също живееше едно прасе. Накрая с прасинцето. Само че ако вляза, няма да мога да изляза. Освен ако са телепортно. Да. Да, както виждате, това той се казва Лакимин. И някой идва. Ще е видеото. Защо не се обади, че си тук, бе? Кога дойде? И преди малко. Така. Боже, колко много са се ударила. Къде са ударили? Като завъртиш, да ти казва да я изпреварваш. Ей,